игра участват по един състезател от всеки отбор. Алес, ела. Това е за вашия отбор. Сега ще обясним нещата. А това кой участва от вас? Кой не участва? Добре, ела. Седнете, той достатъчно да разгласите. Момчета и момичета. Вие имате на следващата задачка. Ако Алес или Костито не се справи, вие имате право да им помогнете. Обаче за целта трябва да стоите, да мълчите и да внимавате. Да не пречите да мислят. И така, на всеки ред имате различни картини. Всички те по нещо си приличат. И на всеки ред има по нещо, което е съвсем различно от останалите и е излишно. С молив по избор разраствайте това, което е излишно. На всеки отделен ред. На всяко ред има по едно излишно. Останалите седнете, защото дори има право да ви отнема по една точка, когато ще не се създане. Само ако не сте съгласни, после ще имате право да го поправите. За сега гледаме. Алес, не е сега толкова. Така. Така. Добре, достатъчно. Не му пречете да мисли. Има нещо, нека да се намери. Молим се, ще видим българските ни по местата, какво ще правим? А не, което не е да... Юнай. Белечко. После си на следващата задача. Да, definitivno вече ще ги запълнат по паркола. Отбора съгласни. Имате право, просто да кажете защо. Добре. Ние сме готови. Трябва. Добре. Съгласни. Добре. Те не можете да го кажат. Добре. И то хайде лайка. Да. Въпросът е да ляга. Никой не ви кара да се създавате за първи. Добре? Ай го. Сядайте сега, ще позволим да не ляга. Имаме журито там в дел и журито оценява верните отговори, ще днете участници и горите. Какво ще каже журито по въпроса? Червени отбор? Правилно, правилно задача.